Добре дошли, драги зрители, в толкова очакваната реакция с представителя на ДПС, Делян Пеевски. Здраве, желаем. На какво ще реагираме, Ерик, на втора част? На втората част на интрото, защото вие реагирахте на първа част, ама вие реагирахте като с газа си на тия интрота. Така, аз мисля, че е време за ревизия. Ревизия, добре. Как мислиш? Как ми сме ги наредили? Една бърза ревизия. Така, кое беше грешно наредено? Чакай сега, какво беше сега? Значи това е рекламата на Sinners, дето... Не, 32 е рекламата на Sinners. Също. Добре, Ерик, да направи ревизията са. 11-ти епизод, мисля, че ти един от любимите, така Чакай, не ми то не е до дава епизоди. Само ще фърля едно око до момента какво имат. На 11-ти епизод му харесва, гледам. С балона се отрепал там. 11-ти... По принцип, 32 не е лошо, не е чак толкова лошо интро. В смисъл не е като за Кенеф. Ето като е в Кенеф сложено 32. Това е рекламата за Sinners. На влака. е зле. В смисъл без втората част е някакво трезано и out of context. Да, нямаше контекст буквално на това. И почва с CJ, да. нещо да трей. И трейна не дойде и нито и рекламата на Sinners дойде после. Да. Това е в Кенеф. Чек сега. Ти нали си знаеш кое е 32? Това къде ходихме на ирелси, като идиоти. Знам го. Ето това 25 и това май са твоите, дето да. негодуваше. Аз негодувах по друга причина. Да, моята мерна единица за успеваемост. Да, по тази логика тура и там интро 16, там 19 или кое е рекламата на Sinners в най-доброто и да гасим лаптопа, ама то това не е целта според мен. Там гледи това голди места. Добре, по принцип интро 23 и 29. Интро 23. Ето тук. Трябва да ти е малко по-назад. 23 в категория добро. Коки. Да, бил соло на дъното на добро. Там. Защото има смеска между хубав едит и тъпотия. Защото то буквално е хубав едит и ние търсихме нещо да кажем да запълним хубав едит. И то е много през гъза си този разговор. Буквално пикал басейна. Да. И Веро имаше, басейна беше по-гнусно от путките в Сузопол. Категория добро накрая. Малко по... Там с циците на Вероника, върни го. Не, слой го където искаш. Слой го където искаш това добро и ще ти кажа кое ще преместим накрая на добро. Да е малко по-добро от Вероника това. Добре. Да. Така, искам интро номер 16 да се премести на върха на става. Даже не на върха на става, трябва със сигурност е зад интрото с мрежката. Чакай сега. Ето тук 16. 16 това е просто едит. Смисъл... ние миналия клип, нали си го бяхме такова ли? Миналия клип гледахме интротата, нали така? Тоест хората, ако са гледали първа част, ще знаят кое интро за какво е. Да. Добре. А ние сега ще ги гледаме. 16-ката е за Джулая. Да, ще ги гледаме. Добре. 16-ката за Джулая, според мен, не е в средата на добро. По-към края. Даже би го соло зад това на Шишков. Бате направо пусни водата и го това на пусти Шишков да е по-добре от него. Беше по-забавно. Сега в това интро нищо не се случва. По принцип на... Това е тематично за епизода. Другото 33 реално е в Кенефа снимано, така че мога да направим Кенеф. Буквално е в Кенефа снимано. Реално е снимано в Кенефа. Така че виж, в Кенеф. Не, знаете ли какво? Много задълбочавам в това. Аз съм дошъл за втората част. Да, пускай новите. Добре. Тук сега ви оправям грешките. Ще замина още час. Так да ви оправям. Кое е 45 сме стигнали? Да. Тоест от 37. Слай го в Кенеф, няма какво гледаме. Имаме ли акаунт с премиум? Да, ма няма сега си влизам в акаунта. Имаме един приятел, но не искам много. Айде, цъкай. Това не е ли с премиум? С катера не трябва да е с премиум. С катера абсолютно с премиум. С катера е с премиум? И не сме го ползвали до сега. Пълен го пак! А ти служил... то това е личния профил, бе. О, боже, да, верно. Така я знам, бе. Това ще е третия Кенеф. Да. Да казваме ли защо? Ще обясним защо. Аз не мисля, че има даже какво го гледаме. Айде, пусни го. Добре. Само ревизии. От толкова ревизори. Пари не ни останаха. Само ревизии, братко. Аз това съм го забрил. Екзе представя. Много маза да ползвам кадри на лендскейп. На портрет. На портрет, да. Отвратително интро. И сега очаквате някакъв много як едит, Това не мога само готини едити на лоши разгледи.
Аз знам, защото съм го забрал явно това интро. Мозъка потисква нещата. Да видите какво е като интрото на, мисля, че беше епизод 001, когато бяхме само аз и ти отново. Май от тогава не сме били само двамата. Нашата романтика се завърна, затова този епизод ще видите малко история от Екзе. Колко ви кринджи от едно зръст? Много ми е кринджал човек. Доста е кринч. Това е едно от тъпите интрота, където съм гледал. Защо на Костов му викат Любогов? Да, малко по-различен епизод, но това не означава, че не е интересен, даже напротив, имам най-интересен епизод, така че приятно гледане да нови хареса. Нежна сряда. Не мога повярвам колко глупаво интро. Според мен това интро... Саше... Според мен това интро е една много добра повратна точка, защото... Защото следва интрото другото. Не, защото ние реално с тези интрота, до един момент имаше разговор, всеки мрънкаше, че не го викаме за интрота. А ние реално снимахме интротата на база на идея, свободен график и дневна светлина. И това нещо се случва през зимата, когато за да снимаш на дневна светлина, трябва да е в работно време. Което много малко от подкаста могат да си го позволят. И всъщност, предното интро беше много яко за Карусел клуб. И всички бяха там и се появи един разговор, викайте ни на интрото, дрън. При което като дойде момента да сниме това интро, всеки беше некъде, то беше най-гадното скапано време през ноември, вали дъжд, никой не ще да снима интро. Не беше само това причината. Какво беше другата причина? Да, и имахме и уговорка да ни пратят един материал, който ни го изпратиха, не можахме да помня, просто трябваше така от днес, за утре да снимаме нещо. И ние с Сашо бяхме на фитнес и това беше буквално, ако не Сашо си беше взел камерата, за да мога да си снима някакви работи за там фитнес конта, но дори не беше за интрото. Да снимаме и всеки жанка. беше някъде и просто снимахме нещо, колкото да не пускаме епизод без интро. И Още една причина. Другата причина вече не се сещам каква е. Бяха така попитани маркетинг отдела дали ще ни допуснат вътре и не стана. Така че... Да, ние искаме да направим и в Карусел в Екзе да снимаме, обаче само на това, ще е много силно. Да, и всъщност след това интро всеки спря да мрънка, що не го викаме на интро, при положение, че когато не е готино интрото и няма концепция, няма желаещи, така че мисля, че за това е добър повратен момент. Обаче това ще е много силно интро, защото историята на Реал на Костов е как в Перник някакъв човек си е такова музика. Ние щяхме да разиграем сцената от самата история. Щяхме, ама сега като се връщам назад във времето, да знам как сме си въобразяли, че това ще се случи. При положение, че това е някакъв клуб, който политиката му да не се снима вътре, ние да влезем си снимаме, просто е така. Ето по тази лойка, да. В Чила се снимам. И там имаш пулт, може да се монтира, бе. Някаква е проблема. Аз мисля, че ние... въобще не коментираме. Значи, ние не сме абсолютно никой. И ние сме снимали подкаст с един от диджея, който е на хонорар там. Нито управител, ама ние не се оплакваме за от Екзе. Ние се оплакваме от това, че имаме тъпо интернет. Просто обясняваме защо. Защото имахме надежда да снимаме там за това, но не успяхме. Се защо, ама се фърля се едно, от Екзе ни пребаха. Не е така. Това не стана, нямаше хора, това снимахме. Това е положението. Има и такива дни. Изнежихме ли се? Абсолютно се изнежих. Върни интрото с Анджел, моля. Пусни интрото с Анджел. По принцип не е лошо интрото с Анджел. Диария? Не ли имаше премиум, бе? Това не съм аз. О, боже. Какво цъкат? Он цъкне едно копче, цъкне ги и двете едновременно. Трябваше да става на времето програмист. Така да продължавам съм същите компютърни умения, ама да взимам 50 болна заплата. Нежен крем. Вата кокос! Бата ръгойте, забавим по да играем. Не са забавни, особено като 20 секунден скипал. Какво искаш да кажеш? Добре, ти е Лореал тогава. В момента гледаме 21 секунди реклами, бате. Тебе и тъпи YouTube. Добре, бе. Анджела, всичко точно. Красиво момиче. Чайте, бе, само въпроси. Това не е интрото с Анджела. Това е? Това е. Ама, това е първото интро с Анджела. Да, аз мисля, че вие не искате второто интро. Защо не пуснем това интро? Това интро си е топ. Още по-нежнична явно. Да, това интро е смешно, какво? Човек, аз с OnlyFans не мога. Ти отказваш, че е висока, бе. Според мен е 60 таван. Как 1,60? Не виж какви дълги крака има. Абе, каквато и да си е парцал. Много яко интро. Не, бе, човек, не мога, не я разбирам изобщо, често ти казвам. В смисъл, не знам, нямам думи. Косата на Ерик. Много спотане. Моля?
Сега да пратя на жена ти един скриншот с абонамента ти към OnlyFans, а? Ти от кога плащаш за OnlyFans? Абе, чикиджия. А то няма музика по време на разговорите? Това музика е тук. Еми така, еротична, да ми сложиш. Това е супер интро. Има консент от всички участници, така че не виждам какъв проблем. Мен ме кефи, забавно. Къде би го сложил, ако имаше картинка? То няма и картинка дори. Да. А после на това тук, което сме си... Добре, значи онова е окей, а това не е окей. А за онова сме имали някакви реални скандали. И вие тук сте някакви, заклевам се. Еми би го сложил... Бих ти го сложил, айде се. Би го сложил на края на... На добро, мое. Или на края на добро, или някъде в началото на става. Знаеш какво, нали? Знаете, примерно, като ви се повтарят пешки или карти, как ги ползвате, примерно, за пешката за царица. Тук имаме 001. Предлагам го... Това, че обърнеш топа на обратно за царица. Да. Предлагам това да го ползваме за... Добре, айде. Къде би го сложил? Слагай го на началото на става на второ място след балона ми. Да. Между 29 и 006 го слагай. То е 003, добре. Да. Къде? Ляво. Ляво, ляво. Е тук, да. Настава. Пускай. Да. Браво. А не можеш да ротейтнеш снимката. Давай следващ. Ерик е дошъл тук да участва в патрула. Така, докоре табовете. Да. Така. 37? Да. Отиваме това в от Сърбия. Сърбията ли е интрото, я? Пусти го от началото да те ебам. Ето това май е. Да, на 30 секунда почва интрото. Водката. Он ще газира въздуха. Поставете гората на тук. Да, съпрям вода. Представи, че някъде отвора. Виж, чакай, виж там горе, че има отвор. Къде? Отдал горе. Това е бутон. Йомката, а това е другото? Йомката вода вижда отвори. Това бате може да го покараш гиже и да газираш. Йомката вода вижда дупка, бате и напана. Там. Топа, границата между минимум и максимум е... Това е като антифризъл. Да си еда майка. Да, бе. Силно ли слабо газирам? Силно! Не прекъда. Бабе, ти защо си на истински балканец и четеш от менюто, бе? Да, бате. Менюто това! Какъв балкан да си ти, бе? Газира и прави пако. Защо да направите бррррр? Чакай. Въртиме. Поговораме, брат. Това се опитваме да правим, сме запълнили в името на науката. А как? Навратно е, насам. Газира. Как май? Газира. Баща ни? Това интро е тотално отбиване на номера по принцип, така че... Добре дошли. Толкова си можем. Толкова си можем, да. Подстава май има ли? Или е... Има само Кенеф, не Кенеф. Не, Кенеф става е... Некъде след 11, между 11 и 13. Къде 11 и 13? Там с балона, там некъде. Това с балона е доста лейм по принцип. Ето е лейм, ама си олигофрен и смешно, да я знам. Добре, тук е. Да, това е окей. 38 следващото. Само жените. А това Сандон ли е? Не. Не, следващата е Сандон, да. Сигуриш ли, че не става? Не, явно просто има доста... Защото редакторския профил не е премиум профил. Трябва да се логна с паролата. Някой гладен. Пиши 9. Да се логнем в по-женски да има 6 на 3. Беконче с разтичащо се американско. Ние по-женски няма да направим някакъв колап скоро. Това ме беше тъпо интро. Да. Знаеш ли? Да. Защо това интро е шит? Да, искам само да вметна, че имаше един коментар. Сложете му на златия и микрофон да го чуваме и ние, бе, човек. Да снимаме. Нежна сряда. Ужасно. Приятели. Днеска имаме... Искате да го доглеждам и просто да стане Така, това... Не, да го изгледам. Да.
Хоризонтална лежанка. Да загубиме хората, които ни гледат до сега. Ще бъда доволен за 6. Як да е, ба. Ние вместо ставаме по-добри, времето става по-зле. Тук се едно чакам на Марвел след надписите. Имитацията е самоубийство. Ралф Уолдо Ралф не е нежна, а сатенена. А това с него ще го обсъдим на подкаста. Това беше, може би, най-тъпото интро. След не знам кое. По принцип тогава на времето беше окей, защото сега ще си снимаше тия седмичните му дневните постове в фитнеса. Но се радвам, че тия постове свършиха. Днешна сряда. 38. Това какво беше? Направо фърих Кенеф. Не, това е по-зле. Не, това е Кенеф, накрая на Кенеф е това. Това е по-зле, да. Това като пуснеш водата и лайното не иска да потъне така с тия двете интрота. Тук се получи толкова тъпо, защото аз чаках Ерик цялата йовка. Трябваше да е нещо във фитнеса и той изпази много, да си спомням. Да, снимам така спомням, добре. Аз няма да идвам, снимам сам. Мога да го извада като дата от меседжа си го използвам. Айде. Ще го видите на екрана. Да, ще го видят на екрана. Те издадат. Сега всеки път като кажем ще го видят нещо на екрана, никога не го виждат. В първите епизоди го имаш. Как се издържат инфлуенсър? Виж го, Ери, колко е слаб тука. Ицо ще си обръснали главата на 10 000 сабскрайбъра. Не. Как не? Само искам да ти кажа, аз съм преди 2 дена стана фризьор. Не знам как си постригна. Няма проблем. Ама колкото можеш ще правим, брат. Причам, ако е диджей Дамян, то пичага. Бата, това е Меди. Но искам първо си стара да се опражда. След така, спокойно трябва да го миеш. Айде, не си успеха, брат. Бати кефа. Заминавам чето директно. Май обърках, сложих му половинка, брат. Сега си какво облегчение изпитвал, докато мах тази вълна. Ти представя си Ицо в момента как реве, как докато се е гледал в огледалото, къде ми е косата. Той после съжаляваше за това клипче. Ще аз да приличаш на човека. Майстор, бе! Пипа ги. Моя по принцип го прави едно по-на то много... Много добре това. Зло куче по мадет. То го бръсне така. Защото сега виж какво ще напише. Веро, че пише нещо, да. Бате, пише Анал. Ама той поне знае, че на мен вика Алекс. Така напише Алекс на главата му. Викам, батле, не Алекс, напиши това. Анал. Диария. Анал! Подслушат ми! Имате диария. Подслушат ли? Дали съм имал анал? Имах на времето. Я гледай как да стиска. Я чакай да му стисна пъпката. Чакай да стисна. Там малко паничи на нещо друго. На какво? На вибратор ли прилича? Много яко е тежко да прибери. Бебишко дупе. Е гладко. Филираща ножица. Ти ножици струват по 300 лева, човек. Дали, бе? Да. А за какво използва? Да си бъцка, бе. Да си клъцка. Съм хубав. Мене по принцип всички коментарите ми викат много си хубав, да знаеш. Абсолютно. Я ме стискай. Тук забелязвам нещо. Липсата ти. Хубав ли стана? Екстра. Хареса ли те? Не е лош по принцип така. Честито, брат. Мерси. Значи, до един момент Сашо беше обсебен от това интрото за нищо на света да не прехвърля 60 секунди.
И сме имали случаи, в където имаме идея, имаме какво да снимаме, но обаче ударили 60 секунди, не е край, това е. Тик-ток, не, това беше, защото Инстаграм не мога в едно сторис да събере, или за кое беше? Да. И изведнъж, ето това малумно интро е 2 минути и половина. И то дори нищо не налага да е 2 минути и половина. Просто си ми гледам Ицо как го постригват. Не бе, това си реклама на фризьора. Страшна реклама. Кой е това фризьор? Къде е? В описанието пише, бе, го пак. Добре. Те хората не знаят, че има описание по принцип някога. Ебем ти рекламата. Абе. Путка майна. Цък ти благодаря там. Лепо пиш тука. Да. На Ицко. На Ичко. Тогава не беше Ичо. Ицко. Добре, давай. Това как ще го рейтнем? Това мисля, че... Това е мръсен Кенеф. И аз мисля, че Кенеф от цъката. Мислих да кажа, става, примерно така с... Няма динамика, той не те въвежда в епизода. Добре, от 5 интрота ние купаваме дъното. Какво е ставало тогава? Ще има толкова тъпи интрота. Де е там? Това е там. Това са какво е 40? 40 Сандон. Да. Това мисля, че вече малко по-добро. Тук е добро. Май бе, ги гледам. Да. Не бе, нещо. Здравейте всички, аз съм Васил Нонов Андон. И днес съм решил за новата година да дам шанс на млади футболисти, перспективни, защото България има нужда от млади таланти, които... Здравей! Моли да... Значи ние много обичаме да играем в футбол, искаме да ни научиш да играем в футбол, искаме да влезем в твоите академии, ние сме много добри футболисти, искаш ти покажа какво можем набързо. Братле, виж сега. Ето, гледай. Пас, дай! Още, Ерик! Братле, ние сме те гледали мечтания, искаме да играем като тебе в футбол, разбираш ли? Те са пахтали от мен. Пичове, не съм го мислил това никога, наистина, аз не съм професионален футболист, че да нямам академия, такива работи. А и всяка се замисля, аз трябва да си хода. Може само малко поритаме, един бърз матч ще поритаме. Аре бе, 2 часа. Дай ми шанс, моля те, дай ми шанс. Забравих климатика в нас, бе. Включен. Става средата. Става в средата. Знаеш кое беше смешно? Беше смешно с неговия клип, като играехме там. Това е след неговия клип, нали? Ние тогава умрели от студ. Аз имах тогава, как беше това, къде ти измръзват крайник. Хипотермия. Да. Примерно. На мен ми крак ми беше накокал. Аз имах кола тогава, нали така? Да, аз не мога да карам. Нали отивах в своята кола, се топла. При аз един месец шофирам и сега шофирам без една ръка. Не стига, че не мога да карам, после не мога да карам. Бате, това е по-добре от 0-0-1. Еми, да, 0-0-1 по принцип мой Кенефа да го сложиш, ама ние го сложихме напред, защото е такова. Емблематично. Първото? Да. 6 е Коки и Теро, където са Щатите и Лондон. Бате, по-добре от него, май, да. 3? Не, аз мисля, че там му е добре. Бате, 3 е много ниско. Тъй какво е? Ма не бе, това е на Анджела, да го сложихме. Да. Бъркаме се. Така като не обърнеш пешката. Между другото, нали си спомняш за 0-0-1, ме беше питал защо се гледа в огледалото. Защото беше обрасъл, а за епизода ще се подстигва. Бати тъпото. После се стига. Това са други времена. Добре. Това какво е? Да, давай. Това е като баба ти каже, че се родила за баня и ти кажеш малум, нали си? Тя ще ти каже, това са други времена. Липса един 40... клип е. Значи... Защо липсва? Защо липсва? Защото е най-хубавото интро. Най-хубавото интро и липсва. Не може само интрото да го гледаме. Не, маниче. Маниче, какво? Другото лято пак трябва ходим. Има време. Има време. Ма не, защо епизода го няма? Нали го скрити имаме, умник? Ние го върнахме много отдавна. А не бе, 40. 40 да го върнахме? Не сте го връщали. Защо не сме го върнали? Това интро ще... Аз съм гледал 100 пъти вече. Ало. Къде ще излизам бе, братле? Аз си взех новия мембършип на никаква стойност. И тук съм като царя в нас. Гледат ме като бей. Няма, ще изпържа. Това да ти подаря? Но ми е странно да виждам те, между другото. Аз го отвикнах да го виждам. Виж го как се държа, не се свеля, виж го. Господине, дай си краката, моля ви се.
Ерик с костюм, бе, брат. Гарсон, кой пике место вече не ми се става? Това го слеш като го снимахме. Веро, Ерик с рижата така ми хвана. И сега бяхме снимали новогодишните ръчи. Аз се смея и не ме смешно. Но с костюма имаха чорапа на пума. Това е мембършипа. Слай го това. Добро, да, слай го добро това. Смей се. Това е малко като на нашите... Добро е, въпреки че е в студиото. Това е малко като нашите стримове. Трябва да си инсайд мембър, за да сванеш колко е добро. Иначе така, ако не си... След за Айде Бербо ли ще? Аз мисля, че трябва преди Айде Бербо. 28 не го помня какво беше, да. Айде Бербо е малко... Да, знам. Не е за толкова високо като че ли. Айде Бербо. Дай да видим лека по лека. Ние може да го шъфълнем малко, ама то на база на новите интрота. Айде Бербо е направил отлично. Тургай го там, пускай го, айде. Доволни сме. Кой следва? 42? Попри 42 е много хубаво. 42 е интрото с Екзе, според мен по спомени къде отива това интро. По спомен отива най-отгоре. Веднага. Не е най-доброто. Според мен не е най-доброто. Отлично е. Отлично е, да. Да, ама не е най-доброто. Много добро интро беше това. Много добро интро. Ние снимахме там в арената. Тук с оператора. Тук сме си наш приятел. Това не е ли Киротъп? Ама да идеме в исторически парк. Аз съм си взел билети за филма на Жечев. Колко пари? Какъв филм има той? 25 лева. Какъв филм има той? За исторически парк. Къде го там? си изба? В зала не да кажа там някакви. Ама някакви странични. Аре, ходим, кога те са... Значи то цялата им идея беше, че се е бавал с исторически парк и беше пуснал билети преди да направи филм. Да, бе, знам, акции да си купиш. Да, и ти реално, като си купиш билет, ти не си взимаш според мястото. Е просто когато пусна билетите, ти трябва да влезеш и да си харесаш свободно място. Тоест всички са един ценови клас. Не мисля, че така. Кога го дава това? Така беше, нали си взех? Ама си взел отдавна, сега е пусна на сайта си атрактивна схема да си селекнеш място. Да, и то е което останало. Да мек си прави банд. Сега да, ама ако си от ранните акционери като мен, си взел хубаво място. Не, това е само тия деца в борда на директорите. Чакайте, обяснете ми кога го дава този филм и какъв е този филм. Още го няма, още го прави. Това е целият базик, че си купуваш билети за нещо, което го няма, както и самия исторически парк. Ма си купиме да го гледаме на първи уред и да му викаме. Айде, Жече! Те няма за първи уред, свършиха. Откликва Стойност подкаст. Вие сте тук коншиите. Ние сме конши, ние сме големи фенове между другото, до някаква степен. Ето сте 58 човека в вашия подкаст. Само 7 сме. Същото става. Да, 58 не, ама сме 7. Така, обмисляме да организираме едни YouTube награди годишни, защото според мен е редно и в YouTube. Докъде стигнахме с тях? Напреднала медия да има такова нещо. Ти би ли участвал в подобно нещо? Какви точно са наградите и какво значи аз да участвам? Ами понеже ние сме все още малки, а ти си вече утвърден така ютубър и малко искам... Много големи оператори. Те искаме всъщност да се възползваме от някой, с който да го организираме заедно и да може това нещо да си стане редовно всяка година. Аз гледал ли си H3 подкаст? Гледал съм го, да. Не го гледал никога. Има награди, които са малко по-иронични, неофициални. Музиката обаче ме кеви как си пасва. Участвам, което примерно има такива категории, които по принцип не биха сложили на някакво събитие, където има рекламодатели. Примерно, коя е най-голямата издънка за 2023 година, някакви такива неща. Това е по-якия вариант според мене. Те дори последното им шоу го направиха в Dolby Theater, там където раздават Оскарите. В нещо такова, което е една идея по-иронично, бих участвал. Значи нашата цел ще е зала едно на НДК, примерно за тия награди. Купил си билет вече. Ама да не е някакво такова натрупено
псевдоинфлуенсърско, дайте тук да се съберем да ни видят всички колко сме лачи. Не, според мен трябва да бъде напълно откровено, без да галиме никой. Да, това ще участва. Добре, Демек, моля да обявим официално колаборация между Никва Стойност подкаст и най-великия подкаст. Аз сме много добри в обещанията. Чекай, как е за ти? Добре, доволен. Поредно интро през гъзани. Но виж сега, това е като урок в момент. Ти гледаш всичките интрота почти наведнъж и може да видиш на къде вървим и как да се подобриме. Чакай, бе, той е сложил и това ли, бе? Кое? Добре, интрото на новогодишната компилация. Това е... Да. Знаеш какво е хубавото за това интро? Че ние снимахме епизод предния ден, преди да отидем да го снимаме това при Любо Жечев. И ние си говорихме как трябва да запознаем с Любо Жечев и да организираме нещо заедно. И бяхме такива, то утре организира протест, мога отидем там да го чакалим някъде, евентуално се запознаем с него. А ние с трета потивахме, пичнахме му идеята, нали, смисъл. Получи се точно как си го представяхме, че го намерим на улицата там и ще снимаме нещо с него. Аз мисля, че това е към предните 4-5, примерно. За мен чак Кенев да е. Не мисля, че Кенев. Не, некъде... Това е гадно, какво е петицата? Какво беше петицата? Петицата е скърта, където Пежот се разваля. Това е зле, това е шестицата. Това там мисля, че е добре. Да. Между шестицата и Андон. Да. Ето. Да. Добре, да се върнем тогава на компилацията. Да, аз бех забавително. Вече ще гледаме. Мога победа 7. Ще направя подкаст във вашето студио. Кривото е, че изискването ми е да мога победа 7 човека. Има ли къде да стане това преграда? Ще го редим. Защото какво стана, нали? Стана клипа там, дето гъмнахме 100 катва, и приятно ми вика, те са писали. Викам, батле, гледай сега. Понесете ми холмита, ще ви събера в един подкаст, така и така всеки един ден от седмицата или там по всяка седмица си лафим глупости, ще го лафим това на подкаст, ще питам Георги и всичко точно. Понеже ще е пълна простотия, ще го кръстиме никаква стойност. Какво ще кажа за този смях ти? Харесва ли този смях? Аз мисля, че тук заради музиката го бехте пренаправили. И нещо правихте на смеха на Шишков и този смях... Не, аз искам само смеха да оставим от оригинала, за да не се копирайтне и да няма как. Всичко друго да е без музика. И той вика, прекалено много се стараеш. Това дори не е интро. Смисъл... това е сглобено като историята, как сме почнали. Между другото, добра история. Да, и той за някакъв смях, на който е с някакви секунди, то беше дай го на лидеро, върни го това, сглоби. Това е оригиналната ми, което се случва. Слушай се. И слушай как ще е изписано. Твоето там Свет и Георги Шишков подкаст. Нашето ще е братле написано с кренвия си. Защо? Защото с кренвия ще нямаш никаква стойност. Трябваше да сложиш слухата. Аз съм сравнително слаб. Не го едитвам аз. Не го гледахте, бе? Мошенници. Не помниш. 9 месеца по-късно ми даваше какво съм турили. Беше казал тогава, те в газа. Между другото... Това е само белевичките ги, бе. Колко те лежанка. Между другото, новата шак стана това. Ако Сашко не беше надъхнат преди това, според мен, ще реагираме на Дули и Мати музика. И брат, тази новата на Криско, откачалка ще го закачим. Чакай сега, това къде го слава? То не е интро. Сабскрайбни се, моля те, бе, бате, какво става? С който да си сабскрайбай се с латин. Криминалните истории. Да. Влези у мембършипа. Влези у мембършипа. Добре, значи това къде беше? Това е... Това. Да. Добре, това не е интро, Не е интро това. Нищо, скипваме, лайде. Скипваме го, ми харесва, че до там дойде идеята. Прикол, че... 44 е... Не го ползваме, отиди на следващото видео. Да, дай 44. Това е след една казино вечер, май. Това ли е? Не знам от коя от всичките е тази. В която снимахме интро. В живота ми няма място за нея, а в твоя, това ако ти е писнала от болката в гърба. Да, добре. Това интро едва е скълъпено. Едва. Да. Нека да. Чакай бе, защо той прави интро? Какво става? Не знам. Аз не мога да ви... Ма защо има интро?
Аз това не си го спомням. Колко ми е готино в момента. Виж 650, да. За подкрепата, надявам се и овите стрелове да не спират. Абе, ние лупаме на 10 лева вратката, бати тигрите. Сещам се. Абе, да се намират 40, 55, 60. Абе, не ти малко, за една баничка да се вземе. Нямаш пари за една баничка ли бе? Чакай да видя какво имам. Ма виж откъде е сни. Толкова имам и аз, ще ти стигат ли? 150, мога да имаме и за сокача. Абе, дали приемат? Ваучери, мен само... Ма вчера си стримвал ли, какво? Абе, вчера стримвах, но обаче проблема е, че... Нека ти го кажа. Имаш ли днеш 20 Какво беше историята? Имаш някакъв... Бяха объркали времето, защото ние като ние говорихме с това, стрима щеше до вечера, нещо такова. 45-ти епизод на никаква стойност. Стрима още не беше минал. 44-ти, да. Нещо... Какво беше станало тогава? Не помня какво беше. Защо не съм снимал аз? Явно съм бил някъде после. Кога е? Коя дата? 19.01. На 19.01 се е случил стрима. Така че ние снимаме на 20 януари интро. И това беше от Inbet, мисля, че спонсорирания. Какво става нещо? Мисля, че кадрите бяха от друг стрим, или нещо такова. Аз мисля, че бяха друг. Знам, че имаше някакъв... Те кадрите бяха от стрим, в който ни е било хубаво. Така ли беше? Аз мисля, че това има стримовете, в които си ебахме майката с тебе. Може. Знам, че нещо хронологически нещо си беше. Това на добро. По мой спомен направихме точно един стрим след Inbet и приключихме с стримането for Life, така че може би това е било повратния стрим. Даже днеска на подкаст ще обясним изцяло защо приключихме с стрима. Да. Пускай го там. Мисля, че е на края на... На края на добро. Да. Бълъшко направо, па бе смешно. Да. 40 Да. Добре, сега ще... Трябва да ти сложим на тебе и микрофон обаче. Но ме кефи как мисли. MacBook. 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 Абе, братле, нещо въобще не ми върви диетата, вече не може да закупчава колана. Братле, на тебе като никога не ти е вървял. Обаче това знаеш ли защо е? Защото не съм те тренирал. Дай да пробваме тази докосване, ще те направя пълна трансформация. Мале, брате, отследвам много. Как по-добре се чувстваш? Да, се чувствам много добре. Сега ще шибаш курвите още повече. Така. Много благодаря. Абе, Ице, си намира една лична карта. Защо, брат? Така да погледна нещо. Това за личната карта имаш инсайд джоб. Чай, че забравих за синя зона, да е смисъл от скоба, да е. Това с личната му е искал на метро. Да. Ти си много познат. Не ми ли искал личната карта при някакви месеци на една метростанция? Старши само на по-мургави. Да, по-към средата на става. Аз не разбирах защо го олицетворяваме като Ицо. Мен това нещо ми се загуби като идеята. Че няма нищо общо. И че ще отзлобне. Не си спомнеш. Слагай го там, много го мислим. 30 секундно интро с барабар с аутрото, така че... Добавяме расизъм, Отива на 46. Колко пари изкарам от подкаст. Това какво е? Виж, че скоро идат по-силни интрота обаче. Ама за интрото беше най-хубавото от 10-20 насам. Много е хубав, но нека. Добре, това е забавно интро. Да. Решихме расизма и следващото интро е това. Да, това беше смешното. Това беше смешното. Мамка му, Ерик, изчерпахме се. Много си прав, човече. Аз ти казах, че трябва да седнем да измислим някакви идеи, но ти много настоя да дойдем да се полюляме малко. Мамка му, не смяташ, че този парк е величествен? Така е, много е хубав, но нека, моля те, фокусирай се върху това какво ще правим с нашото шоу. Нашето шоу отива по дяволите. Куката ще участва ли този път? Не, това Ченген може би този път ще е на работа. Така е, с такива нехрани майкоци като нас някой трябва и да пази страната все пак. Какво ще правим? Искаш ли да действаме като посредствени ютубъри? Какво нещо иска то? Та ние сме си такива.
Но да, замисли се, един Емейл Конрад в далечната 2013, как пусна въпроси и отговори. Да, спомням си го, беше голям хит това. И ние да го направим и предлагаш. Да. Добре, но тъй като това сме го правили много пъти и сме се изчерпали, дали да не викнем нашия приятел Кръчмаря, Стоян. Стоян, Сей Стоян. Точно така. Него май го блъсна мангал наскоро. Продължай, не се обяснявай. Мангал и детето да не. Бате, слагай го в много добро това, ти само заради това. Добре. Да, слагай го много добро при в средата там. Нема, чак сега. На края на много добро. Да не ричваме. Чакай сега, аз иска да кажа нещо. Малка му, Ерик, забравихме ли? Това е така пак, само аз и Сашо в събота след обед се събираме да снимаме интро. Аз бех ял точно пса ми в баба ми и той ще релизнаме епизод. Ама не, нещо друго ми хрумна, какво беше? Програмисти ли сме? Еми. Да. Това съм аз като някой прекъсва, като разказвам истории. Тук бех стигнал, това не съм почал да разказвам. Добре, това давай нататък. Пирамидалните схеми. Оф, това не беше ли... 12. Комар 10. Комар 10. Almost crash 100 times, and he won't learn his lesson until he's crashed that car. Да си преуспял не било толкова лесно, е било майката, толкова тиктока направихме поне. Добра параша пада 12 тиктока по 3.30. Абе, добре, до края на 2025 добре ще са парите. Парите са много добре, ще мога да си позволя да си го изплата този iMac. Йо, стига занимава с глупости, има много схема на пазара. Предлагам ти да ставим партньори на НВЛ България. Знаеш какви чудес, колосални пари ще изкараме човек. Повече от 3.30 на TikTok. Много повече. Слушай сега, влизаме в сайта на НВЛ България, отиваме на страничката Partners, там казваме, че идваме от никаква стойност и почват да валят милионите. Айде, давай, трябва да ги продам. Чакай да отворя на афилиейт. Мани на това MacBook, давай вървим, че има поръчка. Айде, плащай кашоните. Оставете, дали още активно. Аз се чувам как, като толкова сме се изнежили, че и това интро трябваше да го махнем. Фелора? Да, мишоци. Оф, болници толкова хубави, ама. Идват с цена, освен това, че я плащаш кеш. Не знам как го кажа, защото то е рекламно, реално. Не е много въвеждащо. Това е рекламно, обаче ние ни беше тегаво да измислим сценарий за тази реклама и според мен се получи добре. Да, добро. На сметка. Накрая добро. Смяхме се много и с тази гумена глава. Ние сме идиоти. Повярвам. То затова са пирамидални схеми. Да. Убивали казиното. О, не, тъпо беше. Да, видим. Това е Сици от Букинефа, Кевър. Да. За тебе се носят легенди. Автограф ли искаш? За тази работа си мисля, че ще ме е леко Константин. Ганьо, за тебе леко е само хижа на Витош. Ще четеш Пенчо Словейков за сега. Абе, ти знаеш кой е Иван Донов, бе, човек. Му викам на той вика, брат, имам и кил седмица, имам и всичко, викам, това е демоде. Какво ме занимава с глупости, викам, пак ще ти покажа къде е прасето в багажника. Абе, бягай, само несериозни хора, сега тук Джаро ни е викнал на някакво много странно място. Некви нови момчета взел, знаеш колко ги мразя. Ма ще видим, да излезнат по-сериозно това последният, че беше голямо дърво. Да, едно силно много. Значи, ето както го избърш, тук и потъжавците не е отива, не е отива. Трябва да прав с лека чупка. Как влиза? Да ме се отдава. Попри смешното беше, че коментирахме под прикритие в епизода. Да. Обаче... това е абсолютно става. Да, става. Ма по-към ме кефи горе-долу. То е готино и там с това къдеше пълно дърво. Ние сме гледали 100 пъти, иначе. Добре. Смело решение. Не, чак там не бе, лут ли си? Тук някъде до Любо Жечев го слои. Преди Андони, преди Любо Жечев. Да, там добре. Така. Това е с ДНК-то. Какво бехме с него? Добре. Чек постигна ми леки.
толкова се кефа, накрая всички приятели са ми диджей и аз се научих да пускам еса специално за никаква стойност. Кючека го почваме. Кючека, къде е Кючека? Майго, то Кючек пусти ми Миле Китич, бе. Бате, къв Миле Китич, хубаво, пускам го надолу. Айде, за господина там, Миле Китич. Става. Става към дясната част на става, обаче. Вече, драги зрители. Ме ми скъпи историята с брат му. Там, топ. О, следващата сесия. Давай. Чакай, това е 40. И 50. Impactless. Да. О, но ти, но... Аз не си спомня Impactless какво беше. Това ще виж. Нещо беше да се преместим тук. Това е много хубавото тук, че ни пускат да се вихаем в техния сет, където говорят, нека нямат такива хора и изведнъж... Има такива хора, няма такъв народ. И тъна е тук, ето ги. Его тебе. Ара, бе, този лаптоп не знам, че го Здравейте ползваш. и добре дошли в най-новия епизод на Никва стойност с мен, Сашо и мен, Ерик. Да си поговорим за нещо изключително важно, но първо да обясним какво се случва всъщност с нас. В последните епизоди говорим за няколко много сериозни неща и най-нормалното нещо беше да се преместим тук и всъщност това ще бъде вече съдържанието, което ние произвеждаме в YouTube и ще си говорим за много по-сериозни неща. ще бъде нашето ново ампула. Днес аз и Сашо ще обсъдим една много изключително тежка и наболяла тема в обществото. А именно различните методики за премахването на ушна кал. Избрали сме перфектните събрани. Бата, как ми влезна вода в гърция. Сега колко ми е гадно, бате. Да. Как чух ушна кал. Затова днес наши гости са... Представям ви нашите феноменални гости Стан, Никола и Скул от най-готиния подкаст в България след нашия разговор. Тук ще му монтирам последния епизод. Значи много лошо бе с него, Това се е така. Добре, това отива в става. Защото не е кенеф. Ате не е толкова лошо. Не кой е Дилян. Има. Не го знам. Делян е той. Да. Как се е кефил? Това си го спомням. Как се е кефил? Добре, това като ти става. Тук е. Тук? Не бе, по-напред е от Бетина и от Подкимайни. Слайго е там някъде тук. Между 3 и 40. Какво? Да, не в студиото. Ето тъй като студио е хубаво. Ама не, той идете, че като е в нашата студио е халфаснато всеки път. Звука на CS, чухте ли го на бекграунд? Не знах, че на CS съм добър пъснат. Да! Кенеф. Не аз! Добре, цъкай го ти там спейс. То трябва да го пипне Делян Пешки за проработи. Като ДПС. Айде! Ананас! Той има захарен памук това, бе. Това ананас, докато ще го ям, седно лижам нас бялата рокна. Бати, колко ананас. Само манго, бат! Територия, каза ли, че ананас нещо? Бабате. Не трябва да е вече, трябва ли да лижеш? Да. Коментираме за колко най-малко пари би правил със секс с жена, която не те привлича изобщо. Абе, она там ще кажи. Да, много дебела, но в лицето не е грозна. Много контекст карваш. Тя лежи, не трябва да лижеш и ти правиш каквото си искаш, само трябва да задължително го вкараш веднъж. 10 минути трябва перформанс. 10 минути ли бе? Чакай бе, тя плаща 1000 лева за обучение. Това си че е подкуп. Добре бе, че е 1000 лева, айде. Ето, това искаме да чуеме. Айде, дай пари. Добре, Кенеф, съгласих. Това защото част аз на него. Той е просто клипнато от друго клипче, смисъл. Не, той идеята беше за да рекламираме епизода и да го гледат, защото разпрахме за него. Затова. Никаква... Точно това не е била идеята, ама добре. Какво? Я му вика, че идеята била да е това интрото, за да рекламират видеото говорихме за него. Снимали хора, време и сет, не е да е това интрото. Ро, какво се случи? Его бе! Ще ви е в газа. Не е това бе. Точно това е. Това е Ро, бе, не е нова година.
Не бе, как бе? Чакай сега. Да бе. Гледахме това сега. Да бе, той мисли, че това е новогодишното, а Евро не е новогодишното. Не. Верно е, ужас. 152 точно за седмиците, да. По принцип, на тайминг 52 седмица. Ако почнахме на 1 януари, примерно да снимаме. Его е! Новото пиле в стил ротисерия. Това мистер Пица ли беше? Христо е една малка куртизанка! Я само такова. Имам такива 2-3 тениски подобни, следил съм прочитка такива неща и в момента всеки път дам на гаджето и да спи с тях. Мистер, your time ended. Как така? More time 50 euro. Here, big business. За 10? Мисля, че ако сме снимали в сета, трябва да действаме като кандидат студентския на УНСС. Гледаш едно отговорите, взима точки. 50 euro, 50. Big business. No more vacuum cleaner. 20. No. Big business, 50 euro, no vacuum cleaner. Добре, последно. Ето, дошъл съм тук в тази страна да пробвам аз. Ето. Последно. 50 euro? 50. 50 euro? Почти да го лижеш пъти, бе. 50 euro, окей. Тук не си спомням, що го правихме така. Имаше някаква концепция, що го направихме така това? Дали да разправя нещо за проститутките? Да. Да. Отново сте с нас. Аз съм Ерик, вашия любим гост. Гост. Не е бана. Холандия да играта. Влияе добре, да. Влияе добре Холандия. Става, ама къде става? Е прямо зад ДНК-то. Зад ДНК-то става. Защо така? Не, зад. Е така, да. Какво е това песен? Да, направо си е Кенев, да ти кажа честно. Това е Кенев. Това е абсолютен Кенев. Цъкни пъти. Това не имаше абсолютно никаква причина това да е интрото на епизода. Що да не? Това е точно защото ние планирахме влог с абсолютно същите кадри, за които трябва да се качи Хук. И ти, използвайки тези кадри... Значи... епизода се качи, те забравиха Хука! Те забравиха Хука! Не, виж, в момента тогава всъщност беше такъв, отворяш ми още работа, че трябва да търся още по-хуи кадри. Това му беше проблема. Аз си мисля, че като сме снимали влог и не е окей да ползваш кадрите от влога за Хук, за нещо друго, което не е влога. За който влог така не трябва да се направи интро. Ние говорихме там за Сърбия като цяло, целия престой. Добре, хубаво. Така създаваш хайп. Виж, този влог събра 40к. Точно заради това интро е събрал хайп. Точно заради това. Пишете долу в коментарите. Рождение. Аре, бе. Музиката е добра. Тук колко бларвах. Само, че трябва да се кача горе, ще забравих за реалното. Затова звънях. Това ти глупака, бе. Ама, Селенко. Овцо, няма да се чеш за боя, бе. Айде, маме, браво, защо? Висшото, да. Това са трите етапа в живота ми. Трите етапа. Колко балони гръмнахме в този бус, ако знаете. Не бях толкова много. Включил беха... Егермайстер спи, викаш. Не съм пил Егермайстер. Какво не си бил? Заби минджета е така. На кой минджета е това? На Бети. Пак. Ям кебабчета за себе си, седа на диета заради курвите. Това е техниката в момента. Лека чук. Това кучка е лая, бе. Бат беше много яко на Сърбия. Става. Аз съм за Става също. Ерик, не знам, не е Кенев, стига. Не беше коректно цялото нещо. Не, добре, затвори си очите и си представи, че няма сърбски влог. Беше доста близко до това да няма сърбски. Затворя очите, че няма световен глад и няма да изчезне.
Докато ядеш бургера не си затваря. Не, просто тъпото е, че са наистина еднакви кадри. От едно и също място ползваме кадри. Дори не са някакви различни кадри, които ги няма в сръбския Добре, влог. Това е преди това. Той е за сръбския влог си мога то е да се стезавам с Сашо, кой първи ще го обработи. То бати. И ти затова реши да не го обработиш. До голяма степен повлия. Да. Добре, служи го настава към началото, според мен. Става към края тотално това нещо. Да, е там. Ние други сме излизали, имало е сценарий, това иновация, Сашо ми ползва кадрите от влога. За интер. Ние на влога сме излизали, даже през граница са минали. Ти какво искаше да снимаме интро в самата Сърбия за Сърбия? Не, дори... Ние вече тук на епизод 53 въобще ни боли хубаво за какво става въпрос в епизода и какво ще е интрото. Не беше нужно да е това, според мен, ама окей. Но според мен... Как ще загатнеш, че се е случило нещо велико, Защо трябва да го загатва? Зрителя как ще влезе в епизода и ще слушат добре, ама ние имаме отделен влог, дедикейт на това нещо. Кога излезе? И кога ще излезе, ако не бех ползвал това интро? 2 седмици след Сърбия. Аз си затворя очите. Добре, поставете се на мое място. Прибирате се и имате задача да обработите влог. Тежкото място, брат. При което този господин сполва половината влог, за да го ползвах за хук за подкаста. Аз какво да обработвам? Ето това виновен, че нямаше. Сашо е за истински виновен, че нямаше. Добре, попараме. Ако изключиме това забавно... Само музичката липса. Музиката не прелипса. Еми му майката. Давай следващата, дай. Махни го това оттам, лутни си. Слой го на дъното там, настава и това е. Мога го сложиш пред Ичо. Ичо го премести в кенефа, моля те. Това е... Това е жестоко интро с Ичо, което загатва за какво става в епизода. Дай спамеца. Идва любимото ни. Спамеца. Как е истинското ти име? Как е истинското име? Петко ще казвам. Какво става, брат? С програмирането нещо ти потребва? Не, просто глупостите от квартала. Постоянно натоварва това. Трябва да ти такива гадни неща. Не ми се занимава вече с простоти. Веро, че съм от Люлин, ама не бива така. Писна и в дупката съм вече. Не знам как да се измъкна. Спокойно, братле, ще ти подам ръка. Най-рандом нещо, което се прави. Братле, чуша се уникално. Благодаря. Бърборете, бърборете. Аз не мога да кажа. По принцип беше смях. По принцип, Кенеф. Ицо се пострига 2 минути и половина, интро с памеца 30 секунди. Ето, няма мач, бе. По някой пъти Реал Мадрид падат с нея. Някои пъти те са... Аз що си мисля, че ние сме по-скоро шериф. Чар пати имаме попадения. Постоянно си падаме. Къде го замахна там? Къде го замахна? Да, сложи го в отлично. Къде го сложи, че не го виждам тук? Погледни. Мани го там, бе. Сложи го в кенефа. По-хубаво от кенефа, бе. Не, веро, става, бе. От кое е по-хубаво? Виж пред колко много интрота го сложи. Веднъж нищо не се случва в него. Каква актьорска игра? Ти видя ли кючека на Йово? А ти видя ли наркотицката на паеца с музиката? Нема работа това интро според мен там. Според мен трябва, че да намалим категориите на 2. Кенеф и не кенеф. Това не кенеф и, примерно, писуар. Не съм съгласен, наистина, нищо не се случва в това интро. Добре, дай 55, дай 5. Чак, къде беше? Ти го слушай прекалено. Какво обоснови се? Тук имаме Иван Донов, имаме Жечев, имаме първото интро, е някаква класика. Имаме всичките работи, в които има някаква идея и ти го забие там чак. Що да няма идея тук? Това е знаменитата песен на памеца. Бърборете, бодри. Добре. Аз мисля, че... И го направи лайв перформанс. Значи ти ранкираш интротата на базата на това колко те кефи госта. Ама... Това е малко... Въвежда ли в им... Не. Как въвежда? Как въвежда, освен че показва госта в интрото, което прави всяко на друго интро с гост? Как те въвежда това в подкаста? Ние в подкаста има история за Redemption. Никакъв Redemption няма. Само друсите и пийте се бета. Добре. Махай го оттам. Къде искаш да ида? Накрая? Нема да ида накрая. Пред Ичо. Не, стой го...
пред... Аре там. Там е добра, айде. Съжалявам, в това интро не се случва нищо, че да си заслужи там А ти къде място. пукаш балони е супер. Ма аз и това да пукам балони според мен е лайно. Ма вие сте го турили. Дай 55, айде. Кенеф, брат! Абсолютен кенеф. Това е хубаво интро. И е само добро, примерно това. Не ми да. Толкова. Поне да изкараме много пари. Освен това. А те дали спеха снимат пак? Да. А що, примерно, спреха да снимат верно? Не знам. Завърнаха ли се? Графика им е сложен. Примерно 3 на 3. Ние тримата. ДДС срещу друг подкаст. ДДС. Добре, сега, нека да съберем малко отбора. Ние сме ясни. Ние сме ясни, ма ние сме 7. Чай са. Ръководството, какво ще ги правим? Сега швеги, брат. Те само пари лапат, бе, нищо не става от тях. Гълта лев, да. Гълт. Кой друг? Ницето човек, той се е бурил, що от зам или е сам. Откакто Сашо си купи дрон, му се появи един фетиш дрона да участва в всеко едно интро. Което означава, че много пъти дрона показва оператора, който е на терен. Което е абсолютно малумно, но трябва да ползваме дрона. Аз го правя умишлено. Ти видя ли как те споменаха и аз те показах, че си там? Супер, хората се кефат много на това. Ама ние сме никаква стойност, може да си позволяваме каквото искаме. И хубаво. Или като не се покаже по кой тук. Може и да се оправи всъщност. 50-50, айде. Ще видим, ама той май иска се става сериозен депутат, по-скоро не. Полицая. Полицая знам само, че бие без камери. Той е сериозно момче, в квартала го знам. Ние без оръжие ще играем, нали така? Без оръжие. Не, отписваме го тогава. Добре, кой ще става? Тедо си е приселенките, ама... Такъв, ама добре. Стоян. Похода като Стоян Колев с ръкавици. Нещо, не знам. Ще му се занимава ли? Брат, той и там от работата няма да стане. Ще излезе, може ще има да карусел. Гледай сега, брат. Аз мисля, че ние с теб може да се оправим по принцип. Ще ни трябват малко тренировки, ще направим лапички такова. Аз съм си взел по принцип ръкавици. Ти си готов. Да фърнем една тренировка пробна. Дай ще направим след малко една тренировка и ако се стегнем, ти казвам, убиваме ги. Това е. Няма какво. Искам само да питам дали сте го видяли това интро ти. Не. 100%. Да, 100%. Не бе, знаеха кои сме. Да. Кой им го прати? Фенове. Нас ни спамят, като ни споменат него. Примерно клипа на Азов. Нас ни спамят. Между другото, знаеш ли, че на Азов клиповете Златин ги е продуцирал? Добре. Как заставаш и кажеш 100% са им го показали? На базата на какво? Ти го дрона между другото. Аз съм им гледал подкастите, бе. И какво казваш в подкаст? Когато ги питат за нас, не отговарят с какви са тия. А какво казват? Отбегнаха въпрос. Това са тия глупаците, където не искаме се социализират. 2%. А тук дрона пак дойде? 100%. А то как се изморих, ако знаеш? Братенце, май. Няма да се справим много. Аз така ги виждам. Финиш ги! Не сме много във форма в момента, брат. Няма да имаме достатъчно време да се подготвим, обаче май ще трябва все пак да жертваме третия ни човек. Ще трябва. Кой да бъде? Това там струва ли ми се или? Бата, чакай, аз съм начаткан. Какво е това? Това да не! Това да не го е видял Стоян Колев, това! 100% го е видял. Пратили са му го. По почтата са го пратили. Стоян Колев да пише в коментарите. Да. Некой му го е дал на флашка да го гледа. Васили Зайцев, бе! Ма това е негова топ. Тук гръм не се виждаш между другото къде си. Текам флаш. Си е равним при 9 мм. И отдолу имаше коментар. Момници, това не е 9 мм. Липса на професионализъм. Ти избира снайпера, бат. 80, не знам какъв калибър. Аз имам много голям избор от снайпери. Скар то на полицайите. Вкъщи имам 60 снайпера. Това е на върха на отлично. Какво е там? Да. Онова там 21 и 8 да ми се махат от там. Какво е 21? 28 е с Шишков и е доста добро. С дописи ме готино, бе.
Дописваме смешно. Топ 2 до момента. Толкова си можем. Топ 2 до момента. Много силно ме съня. Чакай малко, бе. Абе, ти лут ли си? Кога? Абе, вие да какво сте били, като сте го пред това? Как е интрото за Живков ще е пред това с карусел? Така ли е? Вие нормално ли сте? Мале, стой от това 8 тук некъде. Може той да ги обърнал реда им, бе. По принцип, това с карусел е много силна първата част и после много отихва и става тъпо. Затова го направихме така. Това важи за всеко второ интро. Частта с Коки и Йомов, дето си избират кой да им е трети съотборник, мога да умреш от тъпотия. Много хора трябва да ги издрем. Не ли така? Па и канала къде се виждаше. Но той и Ичо с политиката. Абе ти май с ръкавички. Да, мога да направим една тренировчица, не е проблем. Абе добре го шибнах да е, с 2%. Добре го дарих. Това интро няма работа там. Кое? Номер 8. Слой го в много добро, щом толкова държиш, но няма работа там. А 34 какво е, бе? На Синърс какво е това? Кое, бе? 34 какво? 34 в карусел интрото. Карусел, добре. 21 също не е толкова готино. Това Ицо е педал, го прави готино. Просто да си ходим. Да си говорим. Аз за него много добро казах. Мисля, че за Ицо е педал. За мен това не е отлично интро. Отлично пред карусел. Добре, ама 12 кай, че не се смяхме много. 12 не съм казал нищо лошо за него. 12, брат, толкова умрех. Давай нататък, айде. Аз би го изгледам пак с... Ако им стане време, пускай най-редките професии. Не. Вие сте идиоти. Моля след това интро да ни кажа, айде да направим най-тъпото интро, защото всеки, който е гледал края на епизода, ще знае, що е тъпо интрото. Да. И нарочно го направиха най-тъпото интро. Брате, трябва да снимем едно интро. Абсолютен кенеф. Съм тук за най-добро. Не е кенеф, защото е нарочно кенеф. Добре, писуара. Другите сме се опитвали да дай кенеф и пак е имал кенеф. Да си вземем еднакви неща. Искаш ли да хапнем? Ама съм красив, бе, да, от тук. С количка зиро искаш ли? Добре, ай, ама не какво такова интро, моля ти сега като хапваме по нещо, защото човек, защото съм от Люлин не може. Тук съм бил 1 час път от Люлин до Левски да снимам интро. С един приятел дойдохме тогава. Аз имам един приятел кара. И те ми викат... Заека. Не, с... модератора. Да, с модератора. И те ми викат, брат, дай снима най-тъпото интро. Аз съм бил път, събота, не знам си какво. Чакаме да свършат тренировка. Да снима интро, няма за кога. Веднъж ако няма интро. Май нещо много те мързи да последък да обработаш. Бога го преба. Интрото сега ще превеш. Дай да хапнем и ще си помисли. Добре, айде. Меше ми мъчи за това заведение. А тук можеше да бъде по-хубаво, защото аз правих свирки на чашата, на това, лигавих се. Пускай. Замечта се. Агония. Агония. Ако по... Ей! Тук 100% се го скипвали така. Да. 3 гигабайта футич, за да излезе това. Да, аз не мога го гледам. Да, добре, имаше такова. Пилешко филенце, 10 лева, 2 колички, 15 лева. Ето, тук и за бакшиш съм оставил аз. Кой? Също хапах, май. И май всичко и да взяха. Да, бакшиш да, ще остава повече. Да, аз тортичка хапнах. Ти да остави 10, айде аз 10 и дай 10 за бакшиш. Вземи си 15, бе. Май долу много не. Я, провери сметката. Изкарахме ли? Пак не излиза да сега. Но не е толкова лошо. Ако беше, не беше 2 минути. Ако не беше 2 минути. Ако не беше лапса, ще да просто става. Да, ние между другото без таймлапса като че ли. Става. По-добро интро. Тоест, таймлапса. Слай го на върха на кенеф. Това е точно като падне лайното и прави цъвката Посейдон. Това е. Къде е това ли? Да, това е. На върха на кенеф.
57 отца, виждам, че ще е некръв кенеф. Не го помним, да. Не, това е много хубаво. Абе, брат, колкото и да се стара с тия станции, нещо тази вечер не връзват курвите, не знам какво се случва. Братленце, не знам, може би е от това, защото няма много парички днеска. Слаби сме, май. И какво трябва да направим? Викам някой друг апартамент в центъра да купиме. Абе, аз съм чул, че между другото тия Какво да го направиш публично? Не, гледайте го, нещо ще ви покажа. Да. Това не ми показа. Кирите, абе, доста така добре се справят в момента с нещата. Абе, ти знаеш, аз имам един приятел брокер. Той да не би случайно да е тук, защото аз преди малко видях едно момче да се върти тук. Сега ще ти дам негов контакт. Ма беше малко такъв по-сприхав, малко така. Сприхав? Същия Той е малко такъв, малко по-ръковаха с разни неща. Добре. Топ, брат, топ цена на... Здравейте, господин Иванов. Днес ще ви представим прекрасен двустаен апартамент в центъра на София, в прекрасно състояние. Даже сега е много нашумяла тенденцията на хаус-хакинга. Какво ще рече това? Всъщност, ти вече трябва да си пуснал наемател вътре, който наемател може да ти покрива ипотеката. Ето, както и така случай, тук има прекрасен наемател. Господине, тук малко ми се видя като за... Супер, това е 300. Каква може да се преустрои на 400. Голям 300. Ела насам да видиш, тук има прекрасно санитарно помещение, където могат да се правят, нали знаеш, твоите работа. Аз се наиграх с тези имоти. Нищо не ми остана. Но имам един приятел брокер, той ще оправи нещата, знаете. Кенеф, смяхме се, ама Кенеф интро, той Кенеф. Стига, бе, добро е това, бе. Кое е доброто, освен че се смяхме. Това малко не. Най-вероятно и зрителите са се смели. Да, за нашия inside joke. С човека, който зрителите не познават. Много се смяхме. По-добро това на Антони, само това ще По-добро е, ама чак толкова. Бате, фърляй го най-долу в доброто. Добро? Да, не, чак добро прекаляваш. Не, ми е много смешно това. С това, което ти направи, с всичките тия неща... е по-високо от Андрю Тейт рекламата. Съгласен съм да ги слапнем. Това да отиде в добро, а Андрю Тейт да го върнем в стара. Да. Ето е накрая на добро е. Да, стига. Там, да. Супер. Така, доволен. Става това интро. Все пак смеха основен стига. Стига вече Ред Пил. Това беше хубаво. Добре. Ерик пак ще има отдолу. Не го. Тук пак ще ме нахави, че... Това беше най-ненужното нещо между другото. Много добре на природа си празнувам рождения ден и няма кой да ни занимава, брат. Аз затова искам да го направя. Много съм радостен човек, в тази София ми е писнало само някакви олигофрени, почва да ми говорят някакви глупости наляво. Здравейте, момчета! Тук имам една уникална оферта за вас, както виждате този прекрасен водоем, от него прясна риба току-що хваната. Искате ли? Не сме малко чух, че изкараш, ще правите перфектно. На мръвка, обичаме мръвката. Мерси, брат. Само месец, ще вращам имот в регулация. Добре, ни има канализация, електричество. 7000 евро на квадратен метър. Приятел, нито в гората, като ти... Този имот не е за изпускане, повярвайте ми, хора. Трябва да се възползват от тази невероятна оферта сега. Елате да ви покажа. Мерси, ще дойдем след малко. Ако не ви трябва това, може да ви предложим за страховки, автокаско, живот. Все пак тук е опасно, може нещо да се случи с вас. Ефтина кола имам, няма нужда. Мерси, братле, като ми изсечеш, ще потърся, няма проблеми. Бате, писнами от тия хора, бе. Какво става, бе, братленца? Искате ли малко гъбки тук, от това бих се възползвал, дай сега някакви нормални хора. Някакви нормални хора. Едно човеко. Колко е една? Това е минус 9999 авара, където един с колата. Гледаш на този тикток? Спири, плюе през прозореца се наплюва. Как си бърже? Зор да се видим. Зор да не те видя. Зор да се видим. Ма то е много яко да пресъздадеш сцената на зрителя behind the scenes, бе. Не ме бъркат тия дрон, защото ме хареса семията, готина си. Обаче ми... Да, това е много добро. Това е много добро. Не, отлично, но е много добро. Всички влизат така рязко, има динамика, не да знам. Турги го много добро. Сега, това с колите е по... Махай го това Шишков оттам, разбираш ли? Добре, стои. Всички се изпокара от тази гилдия. Давай, още, зад Джаки го слагай, зад Джаки.
Къде е Жаки? Там, 18. Там мога да го сложиш. G-клас. Да. Ще да пил. Давай нагоре. От скруна. Добре. Дай, че до 7 часа ми е зоната. Имаме, ще ги опаткава. Спидрън им правим, на 1.5 скорост. Как ще снимаме? Направо не се получи. Айде, бързо. Абе, не мога бързо и време! Не знам как ще снимаме днеска, често си време. Брат, много е зле. Ма това е позорно. Нищо, това тичане не върши никаква работа. Брата, това джин не мога. Не знам как ще снимаме днеска, човек. Някаква нова техника, брата, ма не мога да се какво. Май трябва по-късно да направим епизод. Ако искате да изтрезнете, има и по-лесен начин. Друго си е. Знам аз, че така най-лесно изпразнява. Нека тичат бавно. Чакай, я? Сам ли ще влезеш? Ева те! Айде! Аз съм тук също да кажа за песента. Special Powers, добре. По принцип това интро е кенеф, но това е пример, когато едно интро е кенеф, но сме всички е по-малко кенеф. Това има някаква логика. Слой го некъде на става след клашера. Там. По-женски. По-женски. За жалост, да. Коки. Има ли редакция, Вик? Мутрата. Кебабджията. Момичета, имаме много сериозен избор. От това ще зависи целият ни живот. Сега не. Добре, нека започнем. Сенджута ли е това? Да. Я коментирай промяна. Добре, номер 1. Той е с плочки, значи спортист. Доколкото знам, тренира така усърдно. Има хубаво тяло, значи спортува, ама какво? Гребане. За канокаяк. Канокаяк, това е яко. Риза, значи се облича така по-добре. Ама сигурно, виж, той щом тренира и очевидно за такова хубаво тяло трябва доста тренировки. Значи е доста сериозен. Изнимка работи, дисциплина, значи сигурно ще е доста отговорно. Не, много е. Има брада. Има брада, значи не е моя. Руса със светли очи. Значи обратно на това, което аз харесвам, иначе уважих плочки, така съм. Най-големият му конкурент, Коки. Твоята слабост. Той не спира да ги носи очила, аз ще го набия. Да, между другото. Имаш много хубави очи. Мисля, че това е специално, за да изглежда така. The yapping never stops. Women. Абе, братле, я дай термос, ще малко да си пина. Всекъде вагането ме... Къде е термоса? Къде е термоса? Кой предложи Певски? Това е голям гаф. Къде е термоса? Сте идиот. Всекъде вагането ме... Само виждай мей от Пловдив. Не. Лонг търм, брат, това не е за мен, не е за мен. Не. Чакай, жилата, брат, има нещо перверзно, ама до тук. Не е българ. Чао. Пълна. Добре, дай има ключи. Абе, май става да е, брат. Добре, давай. Айде. Не. Ица, тая яшничка, ще я унодиш? Ще унодиш ли му вика? Абе, да, ей, мъж, трябва да ма дай малко, дай да видим отдолу нещо инстаграмче. Short term, брат, е бонус точиш. Short term, яс. Става. Къде е? Некъде става по-нависоко. Примерно малко към след Ицо. 48 епизод. Да. Така. Давай. Спидрън. Ти това имаш пет по спидрън. 22 годишни процент. Това, да. Това знам какво ще кажеш. Това е кенеф от всекъде. Директно отива в кенефа. Няма какво гледаме. Аз не си го спомням. Който има азор, да си го намери в YouTube. Участваш? Да. Къде е една пица не взе? То интрото е... Това между другото е Honest Reaction. Отваряй ги тука. Да, тук Honest. А тук, ако мога да отбележа, това трябваше да изненада
И Сашо беше кал на всички. Не бях кал на никой. Не, между другото, аз такова, понеже мистер Пица ме последва, аз да го пратих в общия чат и такова, ще има изненада скоро. Беше нещо такова. Всички знаят. Си го мислих това. и се чудих какво интро мога да направим случайно, ако такова ме. Ако много мрънкаме, примерно как постоянно сме гладни на интро, имате ли идея за интро? Да, викаш, отвори си очите, оно смърди на пица се не трябва. Затвори си очите. Това го прави поне 10 пъти. Прави някакъв ефект. Разправям, че напоследък съм много гладен човек. Постоянно и свалям свалил съм 5 кила. И затова не мога да говоря тия подкаст. То ми писна. Защото ти свали 5 кила? Не, защото съм постоянно гладен. Аз те предвам тук от 100 години. Защо не ядеш преди подкаст? Защото не ли го, нямам време. Вземи си нещо да Мален човек, аз трябва си колката ми се струва. Ода! Много се не спираме. Аз стих, че има нещо мирише вкусно. Еки знае. Кай, че са празни. Аз ядох преди малко, Един свет не знаеш, старши. Кази, че са празни. Ти нямаш работа да знаеш. Ти знаеш ли? Да, ти ми каза. И той Йомов отишъл 40 минути по-рано и той знае. И на Гранд Ревила всички са такива. И старши, защо не ми каза да те в газа? Само ще некой е ходил купи едно уиски или джимбе. Ебал съм колата. Като Black Ram спонсорира. Дали не си заеба тука? Давай чаш. Карапиян. За 2 часа ще стига. Или направо, ето горе, тумога горе. Това ще влезе хубаво. Ето, Това е най-дългото интро, къде съм гледал. То не е интро, то е... Това е Кенеф. Това не е интро. Това да не е... А тук после това беше най-тъпата организация за карусел някога. Да, и за карусел ли? Да. И аз даже не стигнах, защото... Едно феята на зъбките си пожела, Йомо. Айде, давай да го махам. Махай. Пускай го отгоре на Кенеф. Как почва епизода, бе? Е така. Ето, почнава. Господин Шишков. Сменя се камерата. Отскоро живее. Това беше и първи път, като явахме пред камери, видяхме, че сме бати селените. Най-отзад. Не, няма как да... Оно от къде сте се дали на тещите, най-тъпото нещо, което съм гледал. Ама това интро е просто камерата е... Все едно пуснем камерите преди да почнем. То е това? Една част от него е това. А другата част каква е? В коридора. Ей, това е добро. да. Ето, Ерик, спряхме. По-добре ли си вече тук? Много ми е гадно направо, много ми е зле. Ма какво стана, бе? Що ме накара да спра? Какво има? Много ми е зле, човек. Направо не издържам. Ужас. Да кажа дори, че закъснеме за подкаста, освен. Брат, не мисли ми за това. Много ми е зле, наистина. Ама да помога, не? Какво ти има? Брат, еки салфетки си издухам, имаш. Ето, няколко яйце. Има нещо, казвай. Какво бе, Ерик, духна ли го вече носа? Духнава е дълго. На фронт. На фронтенд. Не, имаш. Да, мерси, братле. Ето ти. Спяй. Какво си? Ерик. Добре ли си, Ерик? Ерик, какво ти става, пич? Какво ти става? То умира ли? Умерехме от смрад, умрехме! От смрад умрехме! Поне! Болен съм. Оближение пръв. Между другото, искам да ви разкажеш, ходихме да гледаме звездите с гаджето. И ядох един сладолет на път на там. Да, и падна един шоколад. И аз така визика, от част от сладолета. И го фърних, нали? Викам, добре, всичко е наред. Прибирам се аз на другия ден и си гледам гащите. Оно, брат, само се бех насрал от тази кола, разбираш ли? И сега по седалката ми само ако се настравя така и трябва да ходи да се пере. Къде го слагаме това? Там, не да решаваш повече. Стига игра. Давай. Въпреки за мен това е по-добро от това с люлката и мангалчето.
Дин Фрейзър. Или не, от Нина Лайф. Да. Нина Лайфа не имаме интро, или имаме интро? Имаме. Как ме седи това? Това, ако идваме подкасти, Кенеф. Ние в момента на картинката. Там дали го има? 63. Нема го, ще сложим Уайлда. Да. Новогодишното ще сложим като Уайлд. Давай. Провалихме ли си? Много тъпа имплементация. Уно без интерфейс. Това не е чак толкова. Бато, знам и да снимам тия епизоди в това студио. Сега като знам, че трябва да приема това по време до студентски, направо грам не ми се снима вече. Вече направо се лято искаме така да си пия нещо, да си дърпам нагичка, не да се занимавам по тези дупки, бата с тия. Аз ще чуем дали да почваме да правим някакви лайфчета, както правим влогове. Бата, едно време имаме вите стримове, лафим си с хората, пишем си, забавляваме се, готино ни е. Освен, пущаме. Да пуснем ли? Айде, брат. Ти го откривай обаче. Здравейте, драги зрители, тук сме с една единствена легенда, Лилян Йомо и лектора. Глупаци. Това ме я, че не съм го позвал в това на български, аз забравих, че го има това. Глупаци. Пълни малумници. Това е окей интро. Да, добро. Ниските слоеве на доброто. Това ли е Wildcard? Да, това е да. Претицо, сигурност. Къде е който? Последното 57, синичкото. Е там, да. – 64. Давай. Добре, изчистим. Коя инфлуенсърка пак да покана в Тайланд? Те всички минаха през мен. То вече е много трудно. То няма повече инфлуенсърки. Бах ти ужас. Данка, брат, съдей са. Имам една клиентка точно за тебе. Нов нос от Холандия, 2000 км. Участва в Игри на волята, Big Brother, Ничия зема, Карповски, Насекаре, Гарсон, доведи маска, доведи. Оле, да яде, аз съм те виждал в Екзея, съм гледал твои клипове. Дали ще може да ме вземе? Дай малко дим. Добре, изчистени са, няма мръсно. Може малко лазерната епилация, а може би не си му Ще платиш ли? Топ парцал, човек, топ парцал. Ще платиш ли? Топ парцал, човек. Лиляна са вас между и Фрейд. Става. То малко лагва от интернет не е чрез един. Да. Добро. Low tier добро. Да. Там, първи го. След Ичо. Ти сложи Реното ми там. Това е 62, това е Реното. Слагай го там. Уайлда. Е така, окей. Уайлда го премести. Да. Уайлда беше 63. Върни Уайлда между 62 и 57. Да. И слой Реното некъде по-нагоре. Реното е това. Силно сте след Джоя некъде. Между 007 и 16. Е тук, да. Хайде. 64 това. Така, това става къде? Уоу, тир добро. Да. След Ичо, да. Айде. 65. Те са вече скорошни тия, бе. Да. Те са от... Дули мати. Пушни да реагирам, айде. И брат, не го изпя добре върса. Дори аз знак какво говоря, брат, сеща. Няма такова нещо. О, боже. Това къде са? Магазина Стоян. Става. Бате, много жегичка, бе. Трябва да гледаме матча. Има някакъв нещо си да пиваме това. Бате, тук преди време имаше някакъв магазин в Подлез, ама май сега го затвориха. Май няма нищо тук. Абе, май скоро тук пиха много по-потна бира. Да видим какво положението се пак. Какво? Да, много по-добре. Да, бе, няма ли магазинче там? Има да там. Все пак ночи има, не съм красен. Братленце, стане биричка вземе такива плотни бири, като жените плотни.
Като жените? Аз ще искам обаче и стикери ми да дадеш, ако може. Стикери? Да, 3-4 стикера. На световно. Аз това го гледах през телефона и не се чуваш. Ще ми си падне само нещо Роналдо, това. Чакай бе, какво е това бе? Какво стикери? Това не е брато, стикери на световното бе. Нещо, бъфето там такъв. Само никаква стойност бе. Абе, това е никаква стойност, хвани го, си го вземи брат. Дайте бирите. Не бе, чакай бе, върни бирите по не бе. Стига бе, добре. Ще ги вземете? Хубаво, дай ще се събскринем за те, хайде. Добре, айде. Това е добро. Ура. Това е добро, в средата на доброто го слагам. Не е напреженка, това с стикерите беше забавно. Чопа да е добро. Добро. Турга 65, средата на доброто, по-надясно малко. След там между циците на Вероника и между коките и спринтьора. Да. Там, примерно. Така... Още нагоре. Това. О! Сещам се кое е това. Не е моя да яде това. Его, продуценто. Ще му сложи микрофон. Му бележиш, примерно. Не бе, не му ти сега така съвета в личка. Да бе, да, или това е някаква... Виж ги къде си. Какво мислиш? Много са свежи. Искам да ги взема. Мишо, ходи вземи нещо за хапване. Не съм гладен. Ходи вземеш нещо за пиене тогава. Добре. Какво мислиш? Това с колко камери го снимаш? Бате с една въртяхме като ли го пред. Той му се еба майката Рени и слага там такова. Час и половина снимане. Час и половина снимане. Как искаш така го гледай? Пичове, директно ви казвам, няма стават нещата. Нарочно. Съжалявам, просто... Вижте сега, според мен сте объркали контент. Сега подкастът ви идеално. Историята за Черпака просто муцка. Обаче за реакции нещо не ма кефти. Трябва да сте малко повече като мъци. Къде ви е кетч фразата? Къде ви е интрото? Мисля, че ще трябва да ви откажа. Съжалявам. Извинявай, че ти изгубих във времето. В такъв случай колегата ми ще те предържи. Виж го това гиганта са. И какво ти хареса, а? Харесахте ми. Слушай сега много добре. Твоите нови кадри се казват никаква стойност. Разбрахме ли си? Чичаския гъс. Момчета, взех и за хапване. Че това угодне. Много добро. Много добро. Примерно, First много добро. Защото така се... Не, това отлично. Какво имаме след това? Имаме старата никаква стойност срещу новата никаква. Бате, това е като такова милеринг. Да, буквално. Да, точно като ние почваме тема и тя завършва с война всеки път. Вече един час. Между другото е много смешно, аз не мога да представя нещо да вземем да се такова. Слушаме историята. Последна така история. Един приятел е... Чакай последно. Да, мисля не... Много кеф с шапките. Аре, върнем... Случката. Дрес-кода. Да. Разпра как друг негов приятел. По-ще и там от баскетбол, с него съотборник, обаче му се досира много. И той, брат, трябва иска да го изпрати от тях, за да не се изсъде по пътя срещу нещо, да не го бъса, не го тако. Да го блъсна. Съпровожда го през целия път, брат, до тях, стига до тях и така той без чанта. И се засилва да се резе, като му се чанта, това да се разтира. Може да довършите интото вие двамата, как сте седнали в момента. Да го едно време, а? Аз също те иска. Едно време, а? Добре, това отива в става. Тук интересно беше. Става.
Това, че ние цял епизод говорихме за война и това беше черешката на тортата. Ти не скриваме, бе. Преди какви неща говорихме по време на подкаста, сега нещо промени ли сте? Харесахме го, остава. Сега ще ти покажа какво. Айде, че времето ни притиска. Значи имам 11 минути до зоната. Дева, майка му, дева, трябва да тичам. Да. Ние затова не ги доглеждаме. Добре, дойде с спидън. Това къде каза? Не е на добро чак. Да става. Ето го. Ще го настава там някъде. Още малко надясно. Така. Там, да. Зад Натали. Добре. Пред Натали. Добре. Давай са. 6-8, това е Кенев директно. Пълни момици. Кенев. Колко съм пиян тук, леле. Това не е Кенев, става, Кое му става, бе, човек? Стига с тия компилации. Това не е интро, това отбиване на номер. Искаш ли да обърнем и всяко едно интро го правиш ти? Добре. Дами и господа, интротата вече не са забавни. Надживяхме ги. Айде, слай го това в най-доброто. Това ли? Да. Ято. Здравейте. Ти го пропусна. Това е скат, не. Скатера е... Това е преди него. Не, скатера е 69. Да, за мен скатера е... там. Добре. Това на Ицо... Става. Аз съм най-долу на добро. Да, low tier добро. Спитръннахме ли ги? Да. Те и хората ги знаят последните. Да. Най-долу на добро го слагай. Там, да, пускай го. Не е толкова лоуент. Да, бе, нищо не се случва. Да, айде. Добре, там. Така. Перси, low tier на добро. Да, аз съм също за low tier на добро. Примерно, зад баничките ми. Зад 44. Е така. Да. ДПС искам да го изгледам. Добре. ДПС е много добро. Глас за Пески. Бате, велико. Толкова си изкефиха всички хора, аз просто взех епизод на Цанов, накалцах го малко, служих тази када и заспа. За най-добро имаме претендент, аз не мисля, че е скатера най-добро. Но това не е наше. Аз мисля, че скатера е там, но трябва да има поне още няколко интрота там. Сега ще имам топ 3 на бързо, сега ще го. Нито глас за Певски. Неговото основно умение беше да ги пречупва. Първо започна с герберите. Буя като хората! Това път. Беше му фетиш. Тези, които най-много протестират срещу него. Ти се знаеш, това е съма и на интротата. Да ги слага на колене. Това не са мъже. Това са плюнки. Пълни малумници. И да го обслужва. Христо, като го гледам, според мен от най-дребната професия. Просто една сладка кортизантка. Си е равним при 9 мм. Нито глас за Певски. И колкото повече викаш срещу него, толкова повече унижението ти после му носеше наслада. Това са плюнки. Пълни малумници. И вас ще ви пречупя. Няма да избягате. Но първо ще ви разкажа историята си. История, която започва така. Че бил е в Big Balls, това го е намал. Да. Виж го, бе! Бате, слага го на най-доброто, не най-доброто, аз по принцип това ми е едно от най-добрите. С Зайцев. Това за мен са топ 3 с Зайцев. Никъде не го служи, да. Зайцев. Буте го е там горе, слага и Зайцев и списъка е готов. Това къде ви се срещат? Тук ли да е? Или тук трябва да е едно? Не, служи го там и служи до него Зайцев. До него? Да. Е така. По принцип, мога промотнеме това и още две към по-добри. Към отлично, да. Добре, това на Златин и това в гората в отлични. Да, дигай ги нагоре. 66 и 58. Това, щом ще има най-добре така, да. Е това, 58, там отива. Така и мисля, че... Аз към дет се бием с Сицо. Тия са лайлдовете. Аз към Сицо, където се бием с колите, също трябва да отиде някъде много нависоко според мен. Къде е то? 20 и някое трябва да е. Пия за тебе. 26. Мен не ми хареса, където финиш хим. Това е много кринч. Всичко друго добре, ама това финиш хим просто беше... Много нема.
По принцип, екзе интрото... Това е 22. 22 ли? Да, дигни го в отлично. Екзе интрото е, може би, в топ тир интротата също. Това беше уникално, но както е. Пишете и вие кои интрота според вас са топ 3. Зоната ни изтече. Много и благодарим, че ни гледахте. Абонирайте се за нашия подкаст. Може да направя много кратко съмари. Да, и искам да кажеш и за на екзе интрото, който го е гледал. Така че моя сещат. Прави ли впечатление, че в категория става е majority? Е нормално, това е такова... За мен това не е нормално, за мен това е посредствено. Трябва да го покачим. Да. Значи след още колко 40 интрота ще дойдем пак, тази класация ще стане така да допълваме към нея. Добре. Имаме ли? Златин ни мрази. Нема да ги редим пак. Айде.